Ако видите полицай, който има на пагона си кремвирш, не му вярвайте. От Министерството на мъдростта с тревога съобщаваме, че са престанали да вършат народните мъдрости. Добър вечер, бонсуар. Хелдо, вие гледате улицата Ди Штрасе на френски, Ди Стрит на испански. С мен се въвежда едно ново направление в телевизионните програми. Обикновеният човек става водещ на шоуто. Така зрителят ще се идентифицира с мене. Шоуто зрителят обикновен, необикновеният не е зрител. Тази вечер Дис и Ник на немски ще гледате само обикновени хора с обикновени истории. Ние сме от дружество Робърт Редфорд. Ние сме от дружество Робърт Ротфорд, който пръв направи филм "Обикновени хора", с който стана необикновен и напусна нашите редици. Така че не сме от това дружество. Тата ти тъп ли си или честен? Защо? Защото ти казваш, че си честен, а мама казва, че си тъп. Те нещата малко се пообъркаха. Обръквация! Честито 15 години обръквация! Така е озаглавено нашата серия Обръквация. Обърквацията навлиза и в най-скромните домакинства. Виждате вилици, лъжици, брашно, сол, пипер, кафе, сода, чай, ориз, захар. Но какво е действително положението? Отваряме сол и виждаме, че има кафе. В кафето има сода, в содата захар. Как да получим това, което искаме? Ако искаме да получим брашно, отваряме го наполовина, с кафето застъпваме леко, натискаме чая 3 пъти, изваждаме содата, затваряме брашното и фактически в солта получаваме брашно. Реципрочно това важи и за чая. Ако искаме да вземем чай, можем само 2 пъти да отворим ориз, затваряме леко захарта, изкарваме пипера, натискаме вилиците и лъжиците навътре, прочупваме един път, изваждаме солта, връщаме чая на мястото му и след като натиснем содата в кафето излиза брашно. Съвсем по друг начин стои въпроса с брашното. Или, по-лесно е с чая. Чаят е най-труден. Той трябва да бъде изкаран точно на 1/3 и изваждаме пипера, содата изваждаме заедно с захарта, вкарваме ориза 3 пъти навътре, заедно прибираме захарта, чая и пипера срещаме навън и с солта и ориза разменено се получава пипер там, където очакваме да е чая. Кафето фактически е в содата, содата е в горната страна на пипера и чая е в солта. С тази великолепна смешка започва шоуто. То шоуто значи на английски показване. Майко мила, не забрах. В страната положението с невалидността на народните мъдрости става все по-тревожно. Вече е превзета северо-западна България. Елате да видите първата мъдрост, която излезе от строя. Вие петимата кого чакате? Петка! Кого? Петка! Ау! Философия, трупа на звикове, мъдрост, която ни отличаваше от другите народи, а именно петима Петка не чакат, сега чакат. Каква хармония имаше само. С петима Петка, усещате ли пътната? Петима Петка не чакат, а сега чакат. Също така са паднали Разград, Панагюрище и за щастие Копривщица държи още фронта. Но какво ми казваш ти, Георгиев? Но ето, че в Копривщица вече сговорна дружина, вместо да вдигне планина, вдига оборота на магазина. Какво слушаш? Пенка! Не, това е твърде много. Къде отиде есенцията на нашето мислене, като си пееш пенкеле, кой ли ми те слуша? Единствената мъдрост, която все още е валидна не е важно на мене да ми е добре, а на съседа да му е зле. На сравнението на територията объм голярквале. Територията на страната голямо объркване. Чотноката. Точно така. Аз съм специалист по правоговор и сега ще го науча да говори правилно. Нима бе, съсредоточи се, приятели.
Започваме с следното изречение. Драматичен театър Стефан Киров Сливен отива на гости на строителни войски. Повтори го. Драматятен тичер Кифан Стеров Вислен огова на тисти на войскителните строи. Как? Драматятен тичер Кифан Стеров Вислен огова на тисти на войскителните строи. Не. На граничен пункт младши лейтенант Андреево бяха заловени 167 пакета с прахообразно вещество. При подложения тест веществото реагира на пърхот. Подли производители на шампуани против пърхот кръжат над страната с вертолети и делтапланери и разпръхват пърхот, за да ни направят зависими и да купуваме техните шампуани. Искам да избягам от камерата, понеже ми стана много тежко. Клякам надолу, но оператора ми следи. Дигам нагоре, оператора ми следи. Тя ще направи едно лъжливо движение. Дясно, че изгледам вляво. Вече втори път се случва човек ухапан от сандвич. Преди този рецидив да е станал застрашителен, нека да проведем един разпит с потърпевшият на точка Н. Вчера след обед към 4 без 15 си купих сандвич подмамен от миризмата му. Значи не е бивало да се подлагате на миризмата на сандвича. Това са най-опасните им оръжия, миризмите. Какъв точно сандвич купихте? Хамбургер? Не, Франкфуртер? не, туцерканер. Подло! Купи наше даде хлапне. Ако, предупреждавам ви, се случи така да ви ухапе сандвич, вие трябва веднага да се вакцинирате срещу горчица. За щастие обаче инцидент да се случил пред банка Хайдук, където е бил заснет от охранителните камери на банката. Имам чувството, че между нас има нещо. Да, има нещо, което ме скрива, тъй като аз съм полицай под прикритие. И ако се отдалечите на 5 или на 3 см от това, което ни скрива, веднага ще задействаме алармата. Ще дойдат други шкафи и ще ни приберат. Между другото, уважаеми зрители, ако в някои от следващите епизоди ме видите в различно облекло или с различен вид, не се очудвайте, тъй като моята професия изисква постоянно да сменям идентичността си. И кремвирша си също. Ако кремвиршът е здрав, го изяждам, за да съм и аз здрав. Ако не е здрав, пак го изяждам, за да не го изяде някой друг, който е нездрав. Въобще, полицията много силно зависи от кремвирша. При нас кремвирш може да арестува друг кремвирш и да го затвори в кремвиршовият затвор на кремвирши и крембурда. Често ходим на почивка в Кремвиршово море, където язим кремвирши, ядем кремвиршова риба и риба кремвиреч. Моят началник, Кремвиршов Кривчев, редовно ходи да го пекат на едно барбекю. При нас кремвирш може да се дихизира в друг кремвирш, а кремвирш с обликтовка може да се влече своята обликтовка да даде на кремвирш, който няма обликтовка на кремвирш. Тата, това е ресторант ли? Гараж, моето момиче. Не е ресторант това, а е гараж. Защо вътре ядат хора? Защото не знаят, че не е ресторант. Затова ядат. Излъгали са ги. Аз пък мисля, че това е ресторант. Гараж, моето момиче. Гараж. Не ресторант. Гараж. Гледай сега само. Остава. Масово продължават ухапанията на хора от сандвичи. Лично президентът прие представителна делегация на сандвичите и след срещата техният лидер направи изявление. Добър вечер, скъпи са сандвичи! Добре дошли на 15-я конгрес на бунтуващите Извинявайте, на бунтуващите се сандвичи! Аз лично съм говорител на същите тези бунтуващи се сандвичи! Сега, какво искат те? Най-важното, което искат е да спазвате правилата на сандвичите. Те искат само да издават вестник с некролози на изяданите сандвичи и постоянно представителство в парламента. Това е довиждане до следващия конгрес. Довиждане, довиждане. Яжте кремвирши, хвърляйте на кремвирша кремвирш и той ще ви се отблади и гърдорди с кремвирш. Ние сандвичите от факултето също имаме изисквания. С какво сме ние по-доле и стига сте ни правили от сухлеб?
Искаме от мек! Искаме от мек! Искаме мек! Искаме мек! Искаме мек! Искаме мек! Ай, тракайте! За сонички става дума! А сами! Шама завтаргаш ли и да се загашвам! Шама завтарга! Искаме мек! Ай, тракайте! За сонички става дума! А сами идвам! Да! Продължаваме нашето шоу с семейство Незабележимови. Казвам се Незабележим Незабележимов. По баща неизвестен. Живея на улица Забравка, номер 0. Някой шегаджия нарисувал още една 0. И всички мислят дома ми за тоалетна и пикаят върху мен, докато спя в леглото. Защото никой не ме вижда. Аз съм незабележим. Не ме вижда дори и жена ми. Обикновено тя пее, докато ме няма вкъщи. Ще ги пъхнем еткаши. Сигурно ли е? Сигурно е. Никой, който краде, не дрънка с лопатари. Да ги скрием в мръсните чорапи и да ги покрием с лайняните гащи. Така ще бъде по-сигурно, отколкото в сейф. Ами ако дойдат с пистолет и кажат, горе ръцете, парите, живота, аудиовизуалната техника или МПС-то, какво да правим? Да пуснем телевизора. Той ще ни каже какво да правим. Ако въоръжени лица нахлуят в дома ви и поискат живота, парите или аудиовизуалната техника, използвайте Дебелянов. Дебелянов за всички. И аз имам Дебелянов. Винаги го нося до сърцето си. Аз също пиша. Ето и моето ново стихотворение. Излезе малката сърничка. Тя бе обута с цвички. И си купи тънка баничка и отиде с малка раничка. Там, където птички пеят, хипопотами расово зреят. Но сърничка весела презмнотна, кастост нафорсно мъпнотна. Предежло сон ми да апа, поколно ме мала траса. Ех, че хубаво. Пре, по щуку ми мине, барти попо не суде. Сега шло с манекени, весело в игри. Парите, живота и аудиовизуалната техника. Нови неща отнемам, да знаете, а баща ми стари неща купуваше. Не дейте, бе. 68 страница. Помниш ли тихия двор? Тихия дом в белоцветните вишни. Не проблясвайте в моя затвор жалби далечни и спомени лишни. Не! Детското почнало. Та ще го фане Том. Няма да го хване. Чакай. Не, ще видиш. Тая серия съм я гледал, като те въртят за 7-ми път. Сега ще пъхне в хладилника и ще замръзне и после ще се паразара. А след това? Ох, пак ли бе? Бъс. Изтървах финала сега заради тоя. Така спокойно, нека да мислим конструктивно. Въшкия, как се справи с лопатарите? Крадем и мучим. Кобра, ти като жена не моля да изразиш повече на това Дебелянов. Поезията просто от дете не мога да понася, бе. Това поезията е отвратително. Как, бе? Дебелянов жив ли, бе? Не знам, обаче ако е жив, така ще му цветим маслото. Нека да мислим конструктивно. Аз съм заключеник в мрачен затвор. Жалби далечни и спомени лишни.
сега прекъсване от МВР-то. Поради зачестилите случаи на лъже-полицаи, които спират и вместо да проверяват ограбват шофьорите, МВР съобщава да се спира само на полицаи с униформа и слънчоглед. Второ съобщение. Ако видите полицай, който има на пагона си кремвирш, не му вярвайте. Също така, някои колеги се явяват с напагоните с кокошка или теле. Има хора, които са по-смели, държат наденица и развяват земя. Обреквация! Има един колега Георгиев, който е с прасе. Той единствен е оригинал. На него може да му спрете. Поради лесното набавяне на униформи и слънчогледи от бандитите, МВР въвежда нови допълнителни атрибути към униформите. Честито! Обреквация! Поради незнайно как снабдяването на бандитите с къси розови полички и униформи, МВР променя тази мярка и въвежда ново уникално разрешение на въпроса. Спре ли ви полицай, той трябва да каже вместо документите, ако обичате, следната реплика. Gnädige nas mooi tekstpluk dat je tas plikje terdus turs blauw mikketes ptaktan en jun. Bloerbes blaatito de munus losje de kirtas plutko moral bla plut. Това е новата парола. Смоеш аз минър ту пропър така ти. Тук е точно така. Тия лесни пароли, дето ги дават всички полицаи, ги знаят. То лесно се научи. Аз се знам накрая. Падърдън. До края? Също. Значи е точна. Точно. Не си носят документите. Поиска ли ви обаче полицаят аптечка или триъгълник, в никакъв случай вие не трябва да напускате колата. За аптечка и триъгълник той трябва да не казва нищо, а да покаже аналогин или квадрат. Забележете колко хитро. Иска триъгълник, показва квадрат. Ако поиска квадрат, вие трябва да покажете кръг. Ако поиска пирамида, покажете квадрат с плетен кръг. Ако поиска долната част на пирамида по горната хипотенуза, то тогава трябва да извадите кръга от квадрата, да го превключите към задната част на правоъгълника и фактически да се образуват 4 кръга с една подкръжна окръжност и 2 квадрата над горният кръг. Много е просто. Утре ще ви го покажа в преди детското. Много трябва да се внимава с това дали аналогинът е истински. За да се провери това, носете в себе си нож, отвертка, крик, смажете си крака, разтворете си стара рана, пръскайте вътре отрова и поналгете, и погълнете аналогина, след което, ако до 2 часа не сте се изпружил на седалката, спокойно може да завъртите ключа на колата и да потеглите. Ако полицаят междувременно се кърши в кръста, прави сапунени балони и вика ура и носи снимка на майка си, която е украсена с фломастер, да знаете, че това е точният полицай, който е трябвало да ви спре. Обреквация! Поради справянето на бандитите и с това изискване се въвежда никакво спиране на какъвто и да е полицай. Вие трябва да спирате полицаите, за да ви проверяват. И чак тогава да тръгвате. Ако имате някакви въпроси или предложения, можете да ги зададете на телефон. Корен квадратен от 17 по 32 216 върху косинус от ъгъл алфа равен на 11 градуса. Виждате го изписан на вашите екрани. Ето и първият зрител, който се обажда. Слушам ви. Ало, на телефона старши лейтенант Сержански. Радвам се да те чуя, Сержански. Не само ме чувате, ме и виждате, защото аз освен, че се обаждам, ами съм изошъл тук. Не ви виждам. Аз съм се декизирал, защото съм от този тип маскиран полицай, които много трудно се забелязват. Декизирал съм се като мата, на която седите и се опирате. Хубави. Така кажи ме, Сержански. Не се така по врата. Донесъл съм любителски видеоматериал, на който се забелязват последните тенденции в маскирането на полицаите. Ето ме, тук е маскиран като осева линия, как хитро спирам нарушителите. Ето ме маскиран като любимата леля на шофьора-нарушител. Сколко километра караме, племенико мой? Я дай документите за проверка. Люзиге. Първо не съм Сейка, а съм Ката. Второ не съм Леля, а съм Ката. Трето, съм от Кат. Аз съм Леля Ката. Леля Ката, Ката Джиката от Кат. Ето ме, маскиран като локва. А това е върховното постижение на нашия отдел. Аз съм малко дървено човече,
Кой не ме познава, кой не ме познава, меря много хитро отдалече, вашата скорост с радар. Като спомени горещи, идват тайните неща от любовта, догарани в памета. Има ли право човек, който пее фалшиво, да се радва на публично място? Бихме ли могли за такива хора да обособиме едни малки места, където да могат да се радват, без да тревожат другите? Контрол на радостта, защото без контрол докъде бихме стигнали? Извинете, може ли да ви зададем един въпрос? Да, може, да. Имат ли право хората да се радват? Какви права ние не има никакви права, бе? Бабаната тия въпроси, бе. Какво си го насочил този микрофон? А? Какво си го насочил този микрофон? Айде! Не ме падна на главата тук! Кого сочиш това жълтото, бе? Абе, на кого говорят, бе? Айде! Ай го и той му лупна един в камерата. Може ли да ви задам един въпрос? Да, разбира се. Имат ли право според вас другите хора да изпитват радост? Никакво. Нямат право, разбира се. Никакво радване, никакво забавление. Или който иска да изпитва радост, аз също нямам за какво се радвам. Вие има ли за какво се радвате, че се го е сочил този микрофон, а? А ти? Маме, ще ви разгонвам, ей! Аз бих се зарадвал сам на едно. Да те видя с камерата запучена да развиеш в тиквата ти. Извинете, може ли един въпрос? Да. Според вас, другите хора могат ли да се радват? Вече не знам. Скъпи господин Дес. Какъв е той Дес? Фамилията му трябва да е Дес. Може би. И как? Малкото му име е Мерце. Той е македонец. Като Гоце, като Яне. Мерце, Менче. Да. Македонци, бе. Те много македонци са успели в Германия. Като, например, Даймле, Бенцо. Има едни други наши хора от Битола там. Хитле, Химле и Гьоре. Скъпи господин Мерце Дес. Ние... Честните хора. Почтени. И почтените, да. Достойни. Обичащи труда. Които обичат другите хора. С голям мищах за работа, които цял живот сме се трудили, бъхтили, копали, носили, влачили, мъкнали. Мъчили се хората. Искаме да ви уведомим, че вашите автомобили ги карат само мошенници, бандити. Убедени, че до вас... Вас с главна буква. Няма с малка да го напиша, като запартък. До вас не е достигнала тази информация. Иначе, вие веднага бихте си изтеглили кулите в нашия пазар. Точка. Моля ви, а? Да. Значи сърцераздирателно ви молим. Много добре. Да конфискувате колите от всички подлеци, бандити, мошенници, крадци. Ма хубав почерк имаш. И да ги раздадете на свестните хора, като нас. Много ще му хареса писмото. Нашия адрес е улица Забравка, номер 20. За да се улесни залавянето на престъпник от полицай, МВР въвежда нов тип полицай. И това е полицай-престъпник. Малко след като е извършил престъплението, престъпникът арестува сам себе си в качеството на полицай. И в качеството си на полицай сам се отвежда до затвора, където обаче има ключове, защото той
е полицай, който всъщност в качеството си на престъпник се е отвел в затвора и като такъв той, имайки ключове от полицая, който също е, фактически успява да излезе от затвора. И когато престъпникът в качеството си на престъпник тръгва, то в него тогава проговаря качеството на полицай и полицай гони престъпник, престъпник бяга от полицай, а полицай убеждава престъпник, че той не е полицай, а престъпникът убеждава него, че той е може би полицай, който се явява престъпник. Но престъпникът знае, че е и полицай и фактически полицая хваща престъпника, но престъпникът не иска да приеме това. Често в процес на гонитба, когато полицай-престъпник гони сам себе си, се получава така, че той не знае кой е. Дали е престъпник, който е полицай, или полицай, който е престъпник на престъпника. Лягай долу. Тогава на помощ идвам аз. Наско, 2 пъти Наско, демек Наско Насков, Охчев. Аз съм психиатър и по тази именно причина съм завършил курсове по психопатия. Казвам се Олю, Болю, Ох. Нямах. Когато на човек му дадат много проблеми, те избиват. Къде да избият по повърхността? В Сирия. Вземам ихтиол. Намазвам го така хубаво на една от моите длани, защото аз имам големи длани. Ето, с тези длани съм удушавал немалко пациенти. Някакъв клиент идва, ще му помогна. Аз имам проблем, докторе. Вашият проблем така може много лесно така да бъде разрешен. А така? Взимате какво? 2 капки. От какво капки? От пикоч. Ние не искаме. Да погледнем този инициал. Какво той би означавал според вас? Като казвам би, не ви казвам, че това е 2. Наско? 2 пъти Наско? Охчев. Не. Това е няма. 2 пъти няма, демек повтарям. Няма, 2 пъти няма. Какво няма? Олю. И ако сте дошъл тук за Олю, ще трябва да ви разочарова. Олюто свърши. Приключи. Остана само едно шишенце пикач. Тата, ти достоен ли си или загубен? То и аз вече не знам точно кой съм. Не знам кой съм. И аз не знам. Бандит ли съм или съм полицай? Типичен пример на разстроение на личността. Защо разстроение не е ли раздвоение? Ами аз. Мене ме няма. Как ви няма, бе? Вие тук сте сам. Вие си представяте, че вие двамата съм аз. Как? Типичен пример. Така. За разседморяване. Така. На трахеята. Какво? Всяка момента не мога да разберем пациент ли съм или съм лекар. Кой съм аз? По-важното е кой съм аз. И аз не зная кой съм. С този кремвиш на рамото. Смешен ли съм? Глупости ли говоря? Аз също не зная кой съм. Пораснал ли съм или съм си останал дете. Коня се превърна в стол. Сабята в пръчка. Шапката във вестник. Всичко се обърка. Ох, как ми се иска да съм тоя. А на мене как ми се иска да съм тоя. Ами добре. Ами добре. Внимавай, аз съм Дюставан. Аз пък много ям. Айде да се разменим до утре за проба. Добре. Защо до утре, бе? Дай да се разменим до следващата серия. Окей. До следващата серия.